Добър ден на всички! Добре дошли официално вече в нашия щаб, в кампанията Изправи се мутри вън. Имам удоволствието да ви представим част от листата. Знаете, че нашата кампания започва с кръводаряване, защото ние сме в политиката за да даваме, не за да взимаме. И в тази ситуация решихме, че вместо концерти и всякакви други събития, това е начина да го направим. Правим го по график заради епидемиологичната ситуация. Днес сутринта бяхме ние с водача на листата адвокат Хаджигенов. И имам удоволствие да ви представя Николай Хаджигенов, един от отродното трио, наказателен адвокат, непримирим човек, с който имаме един от лидерите на коалицията ни, който имаме честа да е водач в тази лидерска битка на 25-ти мир в София и 16-ти в Пловдив град. Лидерска битка. Пловдив, за съжаление, ще се превърне или за радост ще се превърне в арена на кръва политическа битка. И това е чудесно. Пловдив е хубав град и не заслужава хора като Цветанов, Борисов и прочие да продължават да мърсят Пловдив. Така че надявам се да се справим достатъчно добре и да ги премахнем първо от Пловдив, после от София и накрая на всяка. Макар че аз днес сутринта им харесах едно добро място в Пловдивския затвор, защото е условията са доста по-гадни от Пловдив в Софийския. Ще видим, конкуренцията е жестока, надявам се Пловдив да победи и тук, и в това. В листата ние казваме, че няма оттам нататък от 2 до 22 място. Всички са втори места. Защото този разговор, който днес и от днес и в предходните дни, реално кампанията започна от веки, ще провеждаме разговор с гражданите. Ние сме кандидати за работа, за обществена работа и да представляваме гражданите в Народното събрание. Това е от много малкото периоди, в които и аз самата съм кандидат за работа, не назначавам хора. Ние с господин Хаджигенов сме си оставили работата за този месец, но най-важното нещо за нас е хората да продължават да работят, да в тези тежки години да изхранват семействата си, да може бизнеса им да работи, така че ще се съобразяваме едни с други, казали сме си го от самото начало. В тази кампания, кой когато е възможно, ще имаме графици по цял ден, графици ще са публични. Моята кампания в тези избори е Пловдив е моята България, защото наистина Пловдив е моята България. Знаете, че казах го одеве много рядко, аз кандидатствам за работа. Това е времето, в което ще водя разговора с гражданите, водя го вече за всяка една от темите. Никога не съм излизала навън от така наречената политика. Смятам себе си от 2005 година за професионален политик. Т.е. човек, който е готов от всичко да се откаже, за да работи в политиката, защото за мен няма по-голяма сила, която може да промени живота на хората, които не познаваме. Това е единствено и само политиката. Тя може да е точно толкова демоска, но демоска я правят хората. Всичко, което съм правила, ще правя по същия начин, ще имам прием на всеки ден. Телефона е същия телефон, който имате от преди години, не е сменен. Електронната ми поща е същата. Живея в този град, обичам този град и искам да върна достоинството на този град, който по един или друг начин е на подчинение на изпълнителната власт в целия му вид. За съжаление обаче, със сигурност не е по финанси, които се раздават в страната. Така че, каквото зависи от мен, аз мога да бъда народния представител на пловдивчани, техния силен глас в Народното събрание, техния биткаджия, човека, който абсолютно непримиримо няма да прави исторически компромиси. Това бъдете сигурни. В този месец ще спазваме силно епидемиологичните изисквания на Министерството на здравеопазването, въпреки хаоса, който създава правителството, въпреки безумията, които виждате и с вакцинацията, и с мерките. Не може ресторантите току-що да са заредили, да са назначили отново хората и сега отново да искат да ги затварят. Прехвърлянето на отговорността на местните резиите и щабове означава само едно. Липса на желание на премиера Борисов да направи това и да вземе личната отговорност, както винаги го е правил. Затова ние обаче ще спазваме тези мерки, които смятаме за необходими, за да пазим както нас, така и гражданите. Ще правим срещите си навън, много рядко вътре. Ще бъдем на групи сами по себе си, така че да можем да сме разделени, да не се окаже, че сме всички в карантина по едно и също време.
Гледам, че нашия домакин, която е координатора на Изправи се, Сузана Николова, ни е приготвила заедно с Лазар, да, който винаги, като един от най-добрите хлебари, се е погрижил за нас. Няма по-силен от хляба, така че в името на хляба всички вие ще се борите. Хляба на нашите деца, на нашите родители. И Лазар ни е направил едно хлебно пижу, бих го нарекла, което ви пожелава на всички успех с номер 18.